Втори ден от Юги от турнирите най-сетне дойде. Сега се изправят Теодор срещу Whitecat. Теодор игра с лицето на Юги, Whitecat с на Whitecat. Започваме. Оле! И така, Whitecat изтегли. Теодор също изтегли. Залагам на Теодор. И приключвам. Първо ще играя тази и ще унищожа всички чудовища. А знаеш, има специалния ефект. Да. Когато бъде унищожен, понасяш 1000 точки. Да. След това обръщам тази и имам два тотема. Жертвам тотемите, за да призова черния магиосник. И си ти. Ще играя възроди чудовище. Не. И приключвам. Ти си. Ти си. Премахвам една карта от ръката си и призвавам моят едно синхо чудовище. И си ти. Ти си. Не. Да, ти си. Така, синхронизирам черния магиосник и него, за да направя Black Rose Dragon. Сега, всички карти освен нея отиват за гробището. Ти си на ход. Играя тая карта, позволява ми да възрода други карти. Дай да видя твоите. Призова тъмния магиосник, след като директно ще атакувам твоя дракон на розата. И приключвам хода си. Връщам една. След това призовавам Сайбър Дракона директно от ръката. Ти си. И приключвам хода си. Първо играя Dark Hole. Всички чудовища се унищожават. Включително и твоите. Да. След това призовавам моят дракон в атакуваща позиция. Обръщам една карта и си.
Ще жертвам 500 жизнени точки, за да призова този дракон директно. И ще играя тази карта, за да унищожа твоя капан. И с дракона директно атакувам твоето чудовище. Когато той е унищожен, ти губиш 500 жизни. А ти загуби 800 жизни, така че си на 2200. Да. Ти си. Ти си. Да, тази карта и мога да взема едно чудовище, четвърто ниво или по-ниско. Избирам него. И да, специален му ефект. И призвавам него. Ти си. Приключвам. Сега. Аз атакувам с него първо и те унищожавам. Оставаш на 2900. И сега с него също атакувам директно 1300. Ти си. Да. Играя полимеризация, Да. за да полимеризирам Гая и дракона. След като ще атакувам твоето чудовище. И аз играя Mirror Force. Атака се обръща към теб. Аз ли? Да. Атакувам те и побеждавам. И той пада!